Априлайн са уникални продукти. Те са супер пластични, нетоксични и безвредни. Към всеки пациент имам индивидуален подход. В зависимост от това, от какво има нужда, аз определям с какъв вид от Априлайн да работя. Чистотата, от която се изпълнява, и липсата на вредни вещества, те са разрешени до 1%, а при Априлайн те са под 0,4%. Това гарантира напълно чистота и безвредност на продукта. Основно в последно време се търси корекция на брадичка и контура на лицето.